Повторих днеска Тима Пи България. Пишете запис. Записите ви на каналата. Абонирайте се и лайкайте. Нека да ви покажа томбата. Извинявам се за предишния клип. Ама не стана с томбата и изчезна. Нека да покажа новата томба. Тази е по-хубава. Стих съм четвърка. Балега. Тази томба ще тега на 35 цеба. Дано и по-дълго. Абонирайте се на училище. И до